Давай, давай, давай! Браво, дезейко, байко! Ама искам да се пречиш от тук, защото как ти сега ще пометат. Чули ма? А? Да. Тук идват и правят завой, да. Давай, Вики! Давай, Вики! Давай! Давай, Теди! Давай, Вики! Внимавайте! Полейка на самоя, полейка! Внимавайте! Ей, допит съм да ми кажеш на Виктория, на 12. Тя е 12 номер. Да. Още една! Още една. Още една. Айде се припини за 12. Браво, Вики! Тук може да се опариш. Внимавай, горещо е. Знаете ли, че е горещо? При огъня е горещо. И така пари, ще има да плачкате. Много пари. Значи това, виж какво става. Ако го пипнеш, много пари. Това е огън. Ще ми дадеш на тегъвна? Добре. Теди идва. Би трябвало. Не виждам. Едното вече по-малко, а другото е цяло Теди е най-малко. най-малка. Ама И най-малко е тя отделно не знае как да се приключва скоростите правилно. много бавно. Вече на финала баба.